Призванието не е професия. Често дори не можем да го поставим на визитната си картичка. При мен дойде жена, която търсеше призванието си. Беше чула за призванието и искаше дните и живота й да е изпълнен с удовлетворение, но сякаш все нещо не се получаваше и не защото не е трудолюбива или не харесваше да работи, просто нещата не кликваха. Когато тя стана майка, стана ясно, че нейното призвание не е професия, а роля. И тук някой може да каже, че на всяка майка призванието е да бъде майка. При тази дама се случи нещо доста интересно. Тя стана част от родителски кооператив. След това направи няколко продукти, които са свързани именно с майки и деца. Така че призванието ни много често не е просто професия, роля или правене на нещо, а е свързано с някаква по-голяма тема. И ние може да го реализираме така, че хем да има смисъл в това, което правим, хем, разбира се, да изкарваме пари от него. И е много интересно, защото призванието е като пръстови отпечатък. То е изключително уникално. Обаче пък има определени неща, които можем да проверим, за да видим как да си направим нашият уникален кариерен профил или профил на нашето призвание. И разбира се, ако ви е интересно, мога да ви изпратя линк към профила, кариерния профил на Vocal Academy и да видите какво е за вас вашето призвание към този момент. Може да напишете профил в коментар и ще ви изпратя линк към кариерния профил.